Време е за традиционната ни петъчна спортна рубрика. На линията е колегата Веселин Коларов от сайта Go.bg. Здравей, Веско! Здравейте! Започваме с юношеския национален отбор по волейбол, който се представи отлично на световното първенство. Разкажи ни. Точно така. Волейболните емоции продължават с пълна сила. България стигна до исторически финал на световното първенство, където за жалост отстъпи с 0 на 3 гейма от Полша. Знаем, поляците са традиционно сред най-големите сили в този спорт, но въпреки това селекционера Мартин Стоев беше изключително доволен от представянето на младите лъвчета. Заяви, че самото класиране на полуфинал за националния отбор е абсолютен бонус. Също така похвали Полша и джентълменски заяви, че успеха им на финала е напълно заслужен. Но по пътя към големия матч България елиминира много силни съперници, шампиона и вице-шампион от миналото световно първенство, съответно Италия и Русия. Знаем, постигнахме две много драматични победи с 3 на 2 гейма. Между другото, важно да отбележим, че рядко се случва, когато българския национален отбор по волейбол, без значение дали мъже, жени или за юноши, стигам до тайбрек печели, но ето че юношите показаха, че притежават нужния дух да се справят с това на напрежение. Иначе представителите на тази формация подобриха най-доброто постижение за волейболистите до 19 години. От 1989 година, когато тимът ни се пребори за бронзовите отличия. Също така много добри думи заслужават Александър Николов и Стоил Палев. Двамата попаднаха в идеалния отбор на световното първенство. Николов беше избран за най-добър посрещач на шампионата, докато Палев за най-добър разпределител. Да се надява не само тъй, въобще повече това, защо не и всички млади момчета да успеят да постигнат този много труден преход, който е в спорта от юношеството към мъжката част. Весков, тима от 89-та година не участваше ли сегашният треньор Мартин Стоев? Да, точно така, и той участваше в този тим. Мартин Стоев е може би с най-голяма заслуга за този грандиозен успех на България. Знаем, той е абсолютна легенда в волейбола ни. Сега предстои европейско първенство по волейбол за мъже. С какви амбиции заминаха нашите национали за Чехия? Да, точно така. То вече започна. Селекционера на мъжете Силвано Пранди заяви, че голямата цел пред отбора е стигането до медалите. Лично според мен това ще бъде доста тежка задача. Знаем, от години мъжкия ни волейбол не е в състоянието, в което сме свикнали да го гледаме. Разбира се, всички ще стискаме палци да успеят да спечелят отличие, защо не да повторят успеха и на юношите си. Иначе първия ни матч е днес от 18 часа и 15 минути. Излизаме срещу Черна гора. Очакванията са, че трябва да постигнем чиста победа с 3 на 0 гейма. Доста по-класен отбор сме от черногорците. Иначе в нашата група са още Беларус, един от големите фаворити е Италия, Словения, както и Чехия, който е един от четирите домакина на турнира. Иначе регламента гласи, че първите 4 отбора от групата се класират напред. Днес, разбира се, капитана е голямата звезда в нашия отбор. Цветан Соколов ще поведе нашите. Пранди има да се справи с проблеми, след като опитният център Николай Николов се контузи и отпадна за турнира. Веско, насочвам те към Цар футбол. България вчера направи престижно реми с европейския шампион Италия, и то там в Флоренция. Това ще даде ли повече самочувствие на нашите национали преди следващите им срещи? Да, за първи път България не губи визита на Италия, така че спокойно това реми може да бъде определено като историческо. Нашите се представяха добре. В герой беше определен вратаря Георги Георгиев, който се отличи наистина с няколко много добри намеси. За жалост, този резултат единството нещо, което може да им даде, както ти сам каза, и самочувствие, нищо повече, защото шансовете им да се класира на световното първенство са
повече минимални, да не кажа и граничат с невъзможното. Не случайно Борислав Михайлов направи изказване в този дух веднага след матч, но въпреки това българите заслужават адмирации за представянето си. Твърде рядко се случва националния отбор да носи по футбол, да носи положителни емоции на феновете си. Сега предстои домакинство на аутсайдер в нашата група Литва, така че едни 4 точки от тези два матча наистина ще могат да вдигнат самочувствието на отбора, което е доста ниско. Не случайно героя Георгиев заяви, че в съблекаването се нуждаят наистина от някакъв импулс и заряд, който да може да повиси и повиши самочувствието на нашите футболисти, за да имаме по-добри резултати в бъдеще. И на финала, на 1 септември приключи трансферния прозорец в повечето големи европейски първенства. Кои бяха големите драми на трансферното лято? Да, всички знаем, драмите бяха свързани с Лео Меси и Кристиано Роналдо, двете големи звезди на световен футбол, които смениха отборите, се преминаха съответно в ПСЖ като свободен агент и в Манчестър Юнайтед срещу 15 милиона евро. Ювентус отделно може да получи още 8 милиона евро за Кристиано Роналдо под формата на бонуси. Иначе имаше още купи интересни трансфери. Знаем, ПСЖ взе като свободни агенти Джанлуиджи Донарума, Серхио Рамос, Вайналдум, купи Ашраф Хакими от Интер срещу 60 милиона евро. Иначе най-голямата сделка през това лято беше Джак Грилиш, за когато Астон Вилла получи от Манчестър Сити 117 милиона евро. Също така трябва да отбележим, че това е британски рекорд. Втори най-скъп трансфер беше завръщането на Ромело Лукако в Челси. От Станфорд Бърч потиха за него на Интер 115 милиона евро. На трето място от друг английски клуб Юнайтед взе Джейдън Санчо от Борусия Дортмунд срещу 85 милиона евро. Иначе, кои са най-скъпите трансфери, приготвили сме специално и най-интересните също така таблички в GoalBG. Интересно да споменем, че Арсенал е клубът, който похарчи най-много пари за нови футболисти това лято, но въпреки това топчиите започнаха кошмарно новия сезон с три поредни загуби без отбелязан гол и са на дъното в висшата лига. Но кои са останалите отбори, които платиха също така големи суми за нови футболисти, отново може да се намери в GoalBG. Благодаря ти, Веско. Веселин Коларов от сайта GoalBG в традиционната ни петъчна спортна рубрика.